на еврейски език азбучен псалом. Алилуя! Ще славя Господа от все сърце, в съвета на праведните и сред събранието им. Велики са делата Господни, видими от всички, които се наслаждават на тях. Славно и великолепно е Неговото дело, и правдата Му остава до века. Чудесните си дела направи да се помнят дълго. Благ и милостив е Господ. Даде храна на онези, които се боят от Него. Винаги ще помни завета си, изяви на народа си силата на делата си, като им даде народите за наследство. Делата на ръцете му са вярност и правосъдие, всичките му заповеди са непоколебими, утвърдени са до вечни векове, като са направени във вярност и правда. Той изпрати изкупление на народа си, постави завета си завинаги. Свято е, преподобно е неговото име. Началото на мъдростта е страх от Господа. Всички, които се водят по Него, са благоразумни. Неговата хвала трае до века. На еврейски език азбучен псалом. Алилуя! Блажен онзи човек, който се бои от Господа, който много се възхищава от заповедите Му. Потомството му ще бъде силно на земята. Родът на праведните ще бъде благословен. Изобилие и богатство ще има в дома му, и правдата му ще трае до века. Светлина изгрява в тъмнината за праведните. Той е благ, милостив и праведен. Блажен е човекът, който познава милост и дава назаем. Ще защити делото си в съда. Наистина никога няма да се поклати. Праведният е вечен паметник. От лош слух няма да се бои. Сърцето му е непоколебимо, понеже уповава на Господа. Утвърдено е сърцето му. Той няма да се бои до тогава, докато види поваленето на неприятелите си. Разпръсна, даде на сиромасите. Правдата му трае до века. Рогът му ще се издигне на почет. Нечестивият ще види това и ще се наскърби. Ще поскърца с зъби и ще се стопи. Желаното от нечестивите ще погине. Алилуя! Хвалете слуги Господни! Хвалете името Господне! Да бъде благословено името Господне от сега и до века! От изгрева на слънцето до залеза му, името Господне е за хваление. Господ е издигнат над всичките народи. Неговата слава е над небесата. Кой е като Йехова нашия Бог, който макар седалището му и да е нависоко, пак е снисходителен да преглежда небето и земята, издига сиромаха от пръста и възвисява бедния от бунището, за да го сложи да седне с големци, да, с първенците на народа му, който настанява в дома бездетната и я прави весела майка на деца. Алилуя! Когато Израел излезе от Египет, Яковия дом от народ другоязичен, Юда стана светилище на Бога, Израел негово владение. Морето видя и побегна, Йордан се върна назад, планините се разиграха като овни, хълмовете като агнета. Какво ти стана море, че си побегнало? На теб, Йордане, че си се върнал назад, на вас, планини, че се разиграхте като овни, на вас, хълмове, като агнета. Трепери, земя, от присъствието Господне, от присъствието на Яковия Бог, който превърна скалата във воден поток, твърдия камък във воден извор. Не на нас, Господи, не на нас, а на Своето име дай слава, заради милостта си и заради верността си. Защо да кажат народите, къде е сега техният Бог? Нашият Бог е на небето, прави всичко, което му е угодно. Техните идоли са сребро и злато, творение на човешките ръце. Уста имат, но не говорят, очи имат, но не виждат, уши имат, но не чуват, ноздри имат, но не миришат, ръце имат, но не докосват, крака имат, но не ходят, нито издават глас от гърлото си. Подобни на тях ще станат онези, които ги правят, както и всеки, който уповава на тях. Израилю, уповавай на Господа, Той е тяхна помощ и щит. Доме Ааронов, уповавайте на Господа, Той е тяхна помощ и щит. Вие, които се боите от Господа, уповавайте на Господа, Той е тяхна помощ и щит. Господ си спомни за нас, ще ни благослови. Ще благослови Израилевия дом, ще благослови Аароновия дом,
ще благослови онези, които се боят от Господа, и малки, и големи. Дано Господ ви умножава все повече и повече, вас и децата ви. Благословени сте ви от Господа, който е направил небето и земята. Небесата са небеса на Господа, а земята Той даде на човешките синове. Мъртвите не хвалят Господа, нито онези, които слизат в мястото на мълчанието, но ние ще благославяме Господа от сега и до века. Алилуя! Когато седнеш да ядеш с началник, прегледай добре какво има пред теб. Постави ограничение на гърлото си, ако си лаком. Не пожелавай вкусните му ястия, защото те са примамливи гозби. Не се старай да придобиеш богатство. Изостави тази си мисъл. Устремиш ли към него очите си, вече го няма. Защото наистина богатството си прави крила, както орел, който лети към небето. Не яж хляба на онзи, който има лошо око, нито пожелавай вкусните му ястия, защото каквито са мислите в душата му, такъв е и той. Казва ти, яж и пи, но сърцето му не е с теб. Залъка, който си изял, ще повърнеш и ще изгубиш добрите си думи. Не говори на безумния, защото той ще презре разумността на думите ти. Не премествай стари межди, нито влизай в нивите на сирачетата, защото изкупителят им е мощен. Той ще защити делото им против теб. Предай сърцето си на поука и ушите си към думи на знание. Да не ти се свиди да наказваш детето, защото ако и да го биеш с пръчка, няма да умре. Ти като го биеш с пръчката, ще избавиш душата му от ада. Сине мой, ако сърцето ти бъде мъдро, то и на моето сърце ще е драго. Да, сърцето ми ще се радва, когато устните ти изговарят правото. Сърцето ти да не завижда на грешните, а да пребъдва в страх от Господа цял ден, защото наистина има бъдеще и надеждата ти няма да загине. Ти, сине мой, слушай и бъди мъдър, и оправяй сърцето си в пътя. Не бъди между онези, които се напиват с вино, между невъздържани хора, които прияждат с месо, защото пияницата и чревоугодникът ще осиромашеят, и сънливостта ще облече човека с дрипи. Слушай баща си, който те е родил, и не презирай майка си, когато остарее. Купувай истината и не я продавай. Също и мъдростта, пулката и разума. Бащата на праведния ще се радва много, и който ражда мъдър син, ще има радост от него. И така, нека се веселят твоят баща и твоята майка, и да се възхищава онази, която те е родила. Сине мой, дай сърцето си на мен, и очите ти нека внимават в моите пътища, защото блудницата е дълбока яма и чуждата жена е тесен ров. Да, тя причаква като заплячка и умножава числото на неверните между хората. На кого горест, на кого скръб, на кого каране, на кого оплакване, на кого удари без причина, на кого подпухнали очи, на онези, които се бавят около виното, които отиват да вкусят подправено вино. Не гледай виното, че е червено, че показва цвета си в чашата, че се поглъща гладко, защото после то хапя като змия и жили като ехидна. Очите ти ще гледат чужди жени и сърцето ти ще изригва развратни неща. Даже ще бъдеш като някой, който би легнал сред море, или като някой, който би лежал на върха на мачта. Удариха ме, ще кажеш, и не ме заболя, биха ме и не усетих. Кога ще се събудя, за да го търся пак?